тича тук, тича, плаче. Искам да ми сложите ново и госпожа Вачкова изработва ново надписче, сложено, всички бяха доволни и щастливи. Но ето оттам се тръгва, от мъничко. О, да, бяха много щастливи. И съответно и те пък и банковци, които са го свършили, също бяха много ентусиазирани. Браво на Бог, беше сега. Вече на другата дърпа. Супер. Ти си станал много на друга. Или пък, като станеш родител, почваш да се учиш в движение.